Здравейте, това е влога на Лора, аз съм Поли. Играхме матч. Винаги е много трудно да се играе срещу тях. Здравейте в поредния ми влог от Разград. Сега отново ще играем с Лудогорец, този път обаче за Купа България. Това ще бъде полуфинала. Другия полуфинал вече се игра между НСА и Пълдин. И НСА победиха 5, мисля, че на 0, като те също бяха домакини. С Лудогорец играем на гнездо на Орли, което се води тренировъчната им база, но също терена там е много добър. Сега, докато чакам, ще ви отговоря на един въпрос. Като вратар, как се справи с напрежението преди матч? Два или 3 дни преди матча започвам вече да си представям някакви положения, някакви неща и да се надъхвам себе си, като си казвам, примерно, ти си брата, можеш, някакви такива. Звучи много клиширано и кринч, но наистина много работят тези неща, защото ти докато не го повярваш, няма как да стане. И затова просто си представям как спасявам някоя топка, как излизам, скъсявам ритъм я даже и си представям, нали, победи и така нататък. Не винаги работи, естествено. Да, сега тръгвам към автогарата да взема тези билети, после отивам с отбора и потегляме за Разград. Забравих също да кажа, че то напрежението винаги ще си го има, просто при мен при първото спасяване ми минава всичко. Зависи кога дойде то. Може и да не дойде 10 минути и да стоя нищо да не правя, но при първото спасяване така по-хубаво ми идва адреналина и съвсем забравям за напрежение и за всичко. Успешно взех билетите и ще ходим на Joy Morning. Това ще ни е последното лято без книжки, но за сега пак сме си по автобусите. Не знам дали ви интересува. Сега отивам към мястото, което чакаме с отбора. Ето ги първите книжки. Снимай! На изпарение вече. 33 км. Искам да ви се оплача от Бека. Молих я да ми вземе едни стикери футболни и Бека не ми взема. Същото забравих. Оправдания. Чакай, кажи пак. В Lidl борвинките бяха на промоция. Има една разболена чакай. Дай ми една. Сега, че палачинки. Ти палачинки направи ли ми? Аз колко пъти ти правих палачинки? Да, ма там идва късмета. Един път. Good morning, have a nice day. Така, спряхме на Гурково сега малко почивка набързо и отиваме до Познастанца да вземем нещо. Така де? Ето е Габи. Да! Сега, виж са, можеш ли да ме снимаш без предупреждение? Кажи нещо. Защото съдя. О, Боже. Чакай, дай да кажа. Не може така. Според мен, днес ще бием без да 100%. 100% ще. Алекс ще ни варди. Аз ще варди. Значи няма да има да пуснат гол. Що ма ще вардя? Ще ритам в ръката аз сама. Верно ли? Махна си хубавото пожелание от мен, виж какъв грозен гипс се сложи. Доктор ми каза. Да, бе. Черпих. Днес само черпих. Добри приятели, че си сметки. Нещо е такова беше, не знам. Светки, добри приятели. Спира. Много харесвам да имам. Бензиностанция номер 2. Алекс, нещо така. What are you doing? Ами, днес къса са това и сега само едната мога да ползвам. Искаш ли да го дам на баба да го заши? Стигнахме вече в Разград. Лора, защо ти викам Рая? Не знам да... Ела да се снимаме пак тук. Айде. Тук ли беше точно? Да. Ето и познатото ни място. Се замеси сега. Доста леко, между този пътувахме, много забавно. И сега... Да. Ама и това терен не е по-зле от Химофарм. Добре изглежда. Много добре изглежда хора.
И е много хубав. Чакай малко, Веско. Ай, давай! Идват още две. С тиха. Не, супер е, дай да видим. И сега първата на Саша. Аре бе. Той не ме познава. И въвзи си първата. Да, чакай, няма да... Лора! 100 евро. 200. Ай. Опа, извинявай. Вижте какви сме топ мацуранки. Здравейте, уважаеми зрители на Спорт.бг! Време е за една от последните срещи в календара на българския. Очаквайте другата седмица, на 27 би трябвало да бъде финала. Или Габрово, или далеч напред към Рая Бонева. Доста здраво физически. Вижте как се пребори, сякаш за да потвърди моите думи. Това е добра възможност. Греда! Фанелки получиха златните си медали. Научиха съперника си в Шампионската лига, но имат задача да спечелят този трофей. Ето го отговора 1-0. Сигурно и на вас прави впечатление само да видим тази атака. Ника Гоцева ще опита излезеш пас, да. Той никак не е лош. Към Балиова. Моника Бориславова, тясно. Една идея по-силен този пас. Много добра атака от тук, да видим какво ще излезе от нея. Добро центриране. Няма попадение тук, като по чудо. Не е минало опасността обаче. Рахотно спасява. Втория Танева, 13 Теодора Сомова, 11 Теодора Йорданова. И с номер 10 Рая Бонева. Сега дали няма да видим втори гол? Не. Кефалова се прибори за топката. Опита ли удар? Не. Подава. Балиова. Топката отново е в наказателното поле. Отново. Един от лево добро спасяване и тук ще гол. 2-0. Васил гол с пета. Дали сега няма видим и трети гол? Балиова? Не успя да извади топката някъде по точката на Руспита. Опасността не е минала. Сега вече мина. Почти не е играла с топката в предни позиции. Сега отново атака. Вероника Гоцева. Не е Вероника Гоцева, изпълни. Първият матч за деня, първият полуфинал. Национална спортна академия разгроми Пълдин с 5-0 и се класира за финал. Сега страхотно на наказателното поле. Тук ще мисля, че няма да напусна пределите на терена. Да. Лошо бита топка 3-0. Късо изпълнение, пак към нея. Лошо го подаде топката, ще има удар, може би, да. Здравейте, това е влога на Лора, аз съм Поли. Играхме матч. Винаги е много трудно да се играе срещу тях, но в крайна сметка победихме и отиваме на финал. А те ще си почиват. И трябва да бият не сега задължително. Трябва да ги бием. Моля, искам да вкараш. Айде какъв селебрейшн да направя. Сега. Е това. Айде. Има го на камера за бъдете. И ако стане... Аз ще гледам. Дали ще дойдем специално къде ще играе? Май Велико Търново или се бива. Той е много близко за нас. Да. Ето, перфектно. Ще ходим да гледаме матч, ще има Волко там също. Да. Айде, приятели, беше ни приятно и чакайте влога и се скрайбнете за още. Айде! Тръгваме си вече и от Разград. Няма да играем ние финал, отгоре си не сега ще е финала. Навероятно отиваме да играем. Ето да последно. Ето сега снимаме вече. Микрофона дали е свързан, не знам.
Ама хората ще пикаят тази гора, ето го Маугли. Бере Джанги от дървото. За вечера си бере Джанги. Защото тази вечер му е да е гладен. И къде е другия Покахонтас? Покахонтас го няма. Покахонтас. Е така, аз сега влогвам. Само, че сме много на тъмно сме, защото сме на Арейса сме. Това е Марчето е тук. Ма забравих как да се каже нейна. Моника се е опънала. Моника се е опънала. Това даже добре предния път на английски говореше. If you wanna sex with me. If you wanna love with me. Класа. Ама тази песен не я знам, но... Така. И Мара е там, седи с чупена ръка, сигурно. Даже снимаш грешно, даже не става за хубаво. Аз ще дойда, Маро, чакай. Абе, аз съм много добре съм Много снимала. обратно се прави, бе. Да, обаче... Така не става за вкусно. Еми хора трябва наново да ви... Микрофона да я пусна. Наново трябва да започна с всичко. Влогвам, ама то трябва да пуснеш 10 неща. Да. Обаче Лора ще сложи кадри от предния път, които не са много добри. Маугли как вика, отут не ми свети, защото ми светиш много гадно, става по-гадна светлината. Там са много мауглита. И това е. И сега отиваме да ядеме на някоя бензиосанция. Може би вече сте видели, то не може би, а вече сте видели, че загубихме матча и реално това сега ми е последния влог за сезона. Искам да ви кажа, че беше наистина много интересен сезон, много неща се случиха, много слаби мачове, много добри мачове, много емоции и може би един от най-хубавите ми сезони. Наградиха ни сега на мача с Лудогорец за третото място, което взехме и сега ще покажа медала. И медала. Другата седмица в събота, реално съботата, когато вие ще гледате влога, може би вие ще го пусна пак петък, е финала и ще играят не сега с Лудогорец. Така че, както видяхте, искаме палца на Лудогорец да победят. Заслужено победиха, надиграха ни и се оттегляме вече, може би в... Не може би, а в заслужена почивка. Чао хора, до нови срещи!